Здравейте, аз съм Фърсната БГ и както виждате, днес играем Clash Royale. Чете, че съм си усилил музика. Окей. Отваряме честовете. О, сребърния. Тук пак имаме нещичко. Не, нищо не искам. Да, знам, имам много задейтване. Сега да вляза в клана. Сериозно? Fuck it. Тук, окей, разбрах, че имам. Тук къде се бия? What? Аз току-що отидох в тренинг кампа. Какво толкова? Слабаците ли пускаш, бе, умниче? Тъпък. О, да. Добре, това вече не е чак толкова слабичко. Но не е чак толкова силничко. За да ме победа. О, систърс, или каквото и да стан, просто много си приличат. Давай, уич! Уич. Пускам ти мини пеката за теб. Да позащитава. Когато уич изчезна, уич. Да! Уил даун. Добре, това е лесно. Атак! Атаквайте, бе, умници! Няма що. Плиз. 100% ще победи, хора. Хайде. Мини пека, ода! Това беше твърде лесно. Уич! Скелетон арми! Cancel. Това чудо, кого е сложил тук? О, 39 лайф! Бих. Току-що победих с 3 на 0, хора. Даш ли ми чест? И така, що не ми даде чест? Имам в TV Royale. No clan. Тук търся един приятелски бой. В клан бяхме с един приятел и се бихме. Абе, къде? What? Това ли беше всичко? Арена 1, арена 2, арена 3, 4. Ще пробвам да намеря тук. Тук ги няма.
такъв герой, не такъв, не такъв, не такъв. Е, сериозно? Къде са? О, това мисля, че го познавам. Това пич не го познавам. Ебе, отказвам се, няма да ги търся. Ще се бия. Ой, той ли реши да пуска Уич? Ня. Хайде, Уич. Няма да ни забавите. Добре, да ще. Как може да я сложа тук? Тук. Але това е много тъп, събуди ми Кинг Тауъра. Кинг Тауъра. И сети са. След 100 години опит. Уич. Добра, Уич. Браво, момчета. Много сте умни. Ари бе, Уич. Мушкетарка. Ла, толкова ли била силна мини пеката, бе? Уича ми е съвсем сам. Уич. Хайде, Уич. А не мога да повярвам, че го правя. What? Нямам шанс. Няма смисъл да се боря. Пак свали ми 12 купи. Дадат ми 800 на 624. Добре, какво искате тук? Не разберете, че нямам за вас. Аз с теб съм имал. Сети са. И хора, мисля това да ми бъде най-краткото видео за сега. Надявам се да сте го харесали. Ако е така, го харесайте. Оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да се видим следващия път. Чао!